Здравейте хора, аз съм Иван и днес ще играем на Майнкрафт. Да. Добре се, ще играем в моя свят. Плеймод, нали? Да, от Плеймод се стегли. Плеймод. Парила ли ще ви? Download. Искаш? Хора, после ще има видео как игра с моя най-добър приятел Митко. Той има канал, вие можете да се абонирате и за неговия канал. Само трябва да кажеш как се казва твоя канал. Брат, то при мен и сега ще стане вечер. Тук си направи хора един кенеф. Добре, брат, аз ще изляза. Искаш ли после да я гледам заедно? На оцеляване, може би. Добре. Чай, брат, аз играм на креатив. Хора, ако това видео направи 10 лайка, на другото видео ще играем на оцеляване. Но сега ще играем с моя приятел на оцеляване. На креатив. Да. Тя тъпи самолети. Някакви самолети. Чай, брат. Уа. Вой. Не, брат, нищо. Хора, извинявам се за това. Брат, щупихме леглото направо. Чай. Тук хора си имам и сензори. Чай. Хора. Чай. Тук сега си направих една къща. Хора, това видео ще свърши след малко. Добре, брат, аз ще игра на оцеляване. Творчески оцеляване. Брат, аз вече съм на оцеляване. Не, бягай, бе, тъп скелет. Бегай, тъп скелет. Ох, брат. На мен ми уби демидж. Пак да играя с човек в Майнкрафт на телефона. О, брат. Пепе? Брат, чай да видя в този чест. Чай, не. Измислях. Аз тук... чай, кучето ми. Чай. Митко, ти имаш ли си куче в Майнкрафт? Ти имаш ли си куче? Майк. Брат, искаш да ми видиш кучето? Виж го. Това казва се Майк. Ма то опитомен, хора. Хора, да знаете, опитомен е. Да, брат, той що ме е седнал и не става, значи опитомен. Да. Чай да видим да го нахрана ли. Не. Чай, в компостера. А ти имаш ли си сензори? Брат, при мен става вечер. Аз ще ходя са къпа. Не, чай малко по-късно. Сега тука... Не. Брат, на мен Еран Голема ми запецна. Не, мамо, аз нямам едно видео как игра на Майнкрафт. Може, но... Добре, хора, това беше от мен за сега. Чао. Обичаш ли да изпържа? Не съм пробвала, но...